И така, той беше Станчо. На разходка с Станчо. Хайде, Станчо. Малко разходка, че той спа до сега. И нещо почна да се разхожда из клетката. И мисля, че е време да се поразходим с моя приятел. В долната част си го разхождам. При големите кучета няма да ходим, че те сега спят. И той момче е много ослабнало, обаче много слуша. Умно куче. Станчо, виж как ходи. Седни. Не, команди не изпълнява. Седни. Отдавна изоставено, направо му се борят ребрата и мисля, че трябва да го нахраним по-добре. Станчо е добре. Ще го поразходя малко тук тази площадка и да ляга да спи. А така, Станчо. Станчо. Че не е много добро име. Трябва да му измислим нещо по-хубаво, ама. Айде, Станчо. Как слуша. Въобще не опъва повод. Има следва където ходя аз. Това куче мисля, че е ходило на повод обаче. Не е като да не е ходило. Обаче продължително време не е яло. Защо са го изоставили? Не знам. Така. Айде, Станчо. Айде.
Това е Наташа Борко. Борко, Борко, Борко. Какво беше, момче? Какво беше? Хайде, Борчо. Хайде. Хоп, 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 хоп. Борко. Това е Наташа Борко. Това е Борко. Вчера мисля, че за пръв път му сложих повод и малко ме дърпаше. Обаче днеска се научи или се успокои, свикна, трябва да се разхождат вълците. Ейде, Борко. Здравейте, приятели! Това беше Сара. Хибрид на Алабай. Много добричка, умна и общителна.